Я чакай малко, чакай. Искам да ви кажа нещо. Имам само Cloud профил. Тук е само Cloud профила. Ще чуете толкова различни. Метал! Айде, започваме. Опа! Чакайте малко, чакайте. Чакайте, ще не съм се оправил. Чакайте, сложи шапката. Здравейте! Добре дошли в видео, където днес ще ходим на един концерт за 0 лева. Да, наистина е 0 лева, нарича се Рок Речница и Падена! Свират 4 групи. Супер! Трябва да се оправя след 10 минути. Така че дай да ви покажа как да се подготвите за концерт. И как да изглеждате добре и как да ви бъде забавно. Стъпка номер 1. Изберете тениска на вашата любима група. И също така си вземете дънки. Да, не забравяйте. Пуснете един лайк и се абонирате за канала. Стъпка номер 2. Измийте си зъбите. Не, измийте си зъби. Лесно става. Трябва ли една четка и една паста за зъби и си ги туркате. После изпаквате с листерин. Готови сте. Стъпка номер 3. Изберете вашия любим дезодорант и парфюм. Айде, готови сте. Палете си и използвайте! Първи ден започна с една група, която се нарича СНП. Аз за съжаление закъснях и сега тази група, която в момента чувате, се нарича DAS. Те свират доста Deep Purple кавари. Кажете две хубави неща за From the Ashes! Като цяло това беше за тази група. Най-важното е да се забавлявате както е този човек, например. И да, вие все пак сте дошли на този концерт, защото вие решихте. Така че няма как да не се забавлявате. Както и да продължаваме с следващата група, която се нарича Manda Hits! Беше от нас, благодарим ви! Браво, бе! Имаш глас! Действай! Чакай да не се прецакам малко. Както каза и Борката, ние сме група Manda Hertz. Приготвили сме един сект, като останалите групички, забавни песнички, кавърчета. След нас има групички, които си правят тяхното творчество, да им се радвате на нас, нарадвайте се и на нас, и на тех, и на всичките. Да се обичаме, защото сме 74-та Woodstock. 69-та ли? Тази година е много хубава, ще знаеш. Само Grindcore! Може, ето друго виждане на нещата. Може Grindcore! И Death Metal! Ти става фанелка, какво? Death Metal, не? Или Grindcore? Я кай са. Въпрос за суджици! Grindcore или Death Metal? Отговора! Нито едно от двете. Отговор Б. Grindcore. Отговор С. Death Metal. Или отговор Д. Black Metal. Очаквам вашите отговори долу в коментарите. И не, това не беше никакво копие на Боби Див, така че аз сам се го изобредих. Това е напълно натоварено от мене. Аз сам се го изобредих, не е никакво копие. Manda Hertz свирише доста олдскул песнички, както чухте от вокалиста.
Свириха и някакви кавърчета на Judas Priest и Motorhead. Сега в момента, ако чувате в бакграунда, те свирят някаква пиратска песничка. Интересно е. Вокалистът е забавен, играх си с него, той ме закачаше, аз го закачах. И да, хубава група, на мен ми хареса доста. Ето, чуйте малко. Айде сега да чуем един аплодисменти, моля ви се, за група Аманда Херц! Съркотник, какво да ти кажа, и той ми е приятел, ама. Да, това не трябваше да се замуваш. Бате. Значи, рока продължава. Концерта продължава или да спираме, а? Абе, да си ме направи си кой. Кой ме да спиме там? Иху! Иху! Е, там у нея спът. Добър ден! На здраве, дружина! Вече гледам така, алкохола повдига настроението. Добре, на децата повече сокче. Да нема бой. Евало! Последната група за тази нощ се нарича Electric Roxy и тя свирише доста техни си авторски песни в стил на глем метал и хард рок. Аз този глем метал не ми харесва, аз си слушам моя си особен метал. Но както и да е, важното е, че ми хареса барабаниста, това кръщение, дето го даде в началото, този вокалист, доста ми хареса. Басиста ми хареса и тези два Гибсъна доста ми харесат. Не знам защо, но повечето български метал китарджии, които си имат YouTube канал, харесват Гибсън. Например като Иван Загаров, Алекс Гичев, Майсел Стойчев, включително и мен и така нататък и така нататък. Както и да е, чуйте малко.
Едно нещо, което за малко щях да изпусна, докато си редактирам видеото, е този огън, който са запалили. Уникум. Това беше за ден първи, беше си много яко, аз се уморих, така че веднага щом като се прибрах, аз легнах и заспах. Вау, what the fuck. Този ден малко подранихме и сега в момента гледате саундчекването на групата Indeed. И като цяло тази група доста ми хареса, защото свириха кавари на Металика, кавари на Пантера и тяхното EP, което се състои от 3 песни. Слушайте си Indeed. Сега ще продължим с една песен, която е от нашото първо EP на 14 февруари, защото сме едни големи любовчии. Издадохме нашите първи 3 песни, ще ви ги свирим днес и трите. Така че ще започнем с първата, която написахме изобщо заедно като група. Тя се казва Outraged и звучи ето така. Правят някаква чалга тук, докато има някакъв метал концерт. Маняци!
беше истинска чест и удоволствие. Благодаря ви сърдечно. Благодаря ви! Втората група се нарича Blinded Through the Seasons и ето, чуйте малко. Помоля само да се съберете да си направим една снимка, ще сме много благодарни. Венци, можеш малкия фен? Ще горе. Къде горе? Уоу, ще горе, давай. И последната група за съботата се нарича Ерголам. Едно нещо искам да кажа е, че Ерголам и Electric Roxy направиха някаква колаборация към края на фестивала, но там ми падна батерията и свириха Fear of the Dark. Ама както и да е, ето ви малко Symphony of Destruction. Като цяло съботата е доста повече метал отколкото петък. Личи си.
според групите. Не, че доста добър концерт направиха Рок Елешница. 2 дена, първия ден 4 групи, втория ден 3 групи. Какво изобщо говоря? Беше си яко. Супер. Да, концертът е приключил и беше супер. Какво да кажа да обобща като цяло за какво се е случило на Рок Елешница. Има бар просто. Безплатно е, нали, само дето храната и тениските и томболите не са платени. Но, както и да все пак беше яко. Имах възможността да се срещна с някои членове от групата, даже се снимах с един. Шаутаут и на Мартин от акция Респект, защото се срещнах и с него. Беше ми толкова яко. И да, като цяло, какво да се каже. Та много благодаря, че гледахте този влог, ако е така. Сложете този лайк бутон, subscribe, е тука и пръснете тази камбана. SoundCloud-а ми, его, SoundCloud-а ми, чакай, е тука. Айде, ще се видиме някога, айде. Бай-бай, чао!